Току-що извадена брошура от хубавка номер 10. Това е квартал Гео Милев. Не знаем какво има в нея. Сега ще отворим. Виждате някакъв надпис нощ. Сгъната на 4 стърчеше от кутията. Разгъваме. Сгъната на 4. Очевидно, да, ето Kaufland, вижда се. Това е брошура на Kaufland, голям формат А3, нещо непривично за тях. Те имат собствен вестник. Но, както гледам, са няколко брошури, пъскнати в една почтенска кутия. Ето една, абсолютно идентични, две, три брошури, пъхнати в една почтенска кутия. Това вероятно някой куриер си спестява от труда, като разнася на по-малък брой почтенски кутии, пъхайки известен стар трик. Между другото, тази брошура е в отговор на набегът на Карфур. Откриването на Карфур е утре, днес е 20 април, днес е получена листовката. Магазинът в Младост и дружба на Kaufland обявява бяла нощ, което някъде вътре е описано подробно. Големи отстъпки, 20% на сминско месо, 50% на плове и зеленчуци. Това определено е отговор на офертата за банани по 85 стотинки на Carrefour. И Kaufland ще работи от 22 до 3 часа през нощта на 20 април. Това е днес, а утре се открива Carrefour. Но най-важното в тази брошура е това, което демонстрираме. 3 листовки, сгънати на 4, пуснати в една и съща почтенска кутия. Това също е некачествено свършена работа. И ако всичките са така, то куриерите вършат една трета по-малко работа. Искам да отбележа, че на съседните номера на улица Хубавка не открихме листовки. Ето това е резултат от лошата работа. Kaufland имат собствена куриерска мрежа.